Hastamız hipospadyas nedeniyle dış merkezde 9 kez opere olmuştu bize başvurduğunda. Biz burada hastamızın 10. operasyonunu yapacaktık. 9. ameliyattan sonra tabii ister istemez hastamızda bir cerrahi operasyonlar sonrası ailesinde de tabii ki travma gelişmişti. Hastamızı bu tarz bir travmadan en az şekilde oluşacak şekilde hastamızı operasyonunu gerçekleştirdik. 10. ameliyatı da başarılı bir şekilde sürdü. Bundan sonraki süreçte de hastamızı takip edeceğiz. Здравейте, аз съм Росица Борисова, майката на Славчо. Ние сме от България. Моето дете е роден с вродена диагноза хипоспадия, пеноскротална. Когато дойдохме, не знаехме на какъв доктор попадаме и бяхме оплашени, отчаяни. После, когато се запознахме с него, той ни вдъхна доверие, обясни ни как ще процедирам, какво ще последва. Операцията мина на Славчо успешна. Като цяло сме много доволни от отношението и от всичко на доктор Тели. Благодарим от сърце на доктор Онур Тели. Здравейте, аз се казвам Славчо, на 10 години и съм от България. Аз съм дошъл тук изплашен, отчаян, но като видях доктора, му се доверих и сега се връщам щастлив. Мога да направя неща, които преди не мога, да ги направя, като да играя в футбол, да прекарвам повече време и да спортувам. Благодаря ви, доктор Онур Тели, и благодаря на целия екип на болница Мемориал.